с околите да инкасират второ поредно поражение в елита на българския футбол след 13-годишното чакане. Още една възможност за Левски. Резултата може и в крайна сметка е 4-0. Второ попадение за Филип Кръстев. Два гола за полузащитника на сините. Две попадения за Бюалбари. И аванс в резултата от 4 гола за хората на Станимир Стоилов. При подобна ситуация, при която Филип Кръстев можеше да се разпише, оставен очи в очи с Иван Дичевски, доста трудно струва ми се. Щеше да е за опорния полузащитник на Левски да сбърка от тази ситуация. Как се стигна обаче до това попадение? Непредцененото подаване на Никола Борисов към Николай Иванов, върнатата топка от Асен Митков към Филип Кръстев и безпощадния завършващ изстрел от автора на първото попадение за тима на Станимир Стоилов. Някъде след като Левски поведе с 2-0, струва ми се, Спартак Варна трябваше просто да се концентрира върху това щетите, върху отбраната на тима и увереността и самочувствието на селекцията на Васил Петров да бъдат максимално ограничени. В крайна сметка обаче логичното се случи. Преднината в резултата на Левски набъбна. Леко хазартни действия тук от страна на Иван Дичевски. В крайна